Купих си BMW дизел и се счупи и сега го продавам на части. Е, 4 цилиндров дизел, нали Дани? Двойка дизел, не тройка. Двойките дизели са отвратителни. Да, наистина им се бава майката. Яп, да. Докато тройката дизел, колкото и да ми е неприятно да го кажа аз, е най-добрият дизелов двигател, който някога ще бъде направен. Който някога ще бъде направен, разбираш ли? Никога в историята на човечеството няма да се направи по-добър дизелов двигател.